Защо мъжът губи интерес и кога започва да се влюбва? Скъпи дами, сега ще си говорим по една много пикантна тема. На първо място искам да изключите гласа ми, защото съм много болна и едвам дишам. Мъжът се влюбва чрез уважение, а не чрез драма. Защото ако не сте забелязали, първото нещо и на първа среща, когато привличате един мъж, той винаги гледа дали го слушате внимателно и дали го уважавате, дали изпитвате интерес. Това ще е много важно и за напред във връзката. Мъжът се влюбва на първо място, когато усети, че го ценят. Когато се чувства способен и нужен. Когато жената не го преследва, а му остава пространство. А как губи интерес? Сега също ще ви кажа. Когато една жена е твърде достъпна, говоря ви, не е нужно да дава никакви усилия, за да я има. Тя просто го вижда и е негова, харесва се го и забравя за моралните ценности, които при някои жени не съществуват. Няма никакво предизвикателство, няма никаква тръпка, всичко е просто секс. Преминаваме към една много тънка граница. Много от нас жените не знаят как да се вземат нещо от мъж. Говоря конкретно. Мъжете не обичат контрол и натиск, а ние жените често обичаме да го играем шефки. Какво значи да сте в женската енергия ли? Сега ще ви кажа. Много често ние жените, примерно, не че не можем, примерно, да си сменим кружката. Даваме пример, кружката се развали, трябва да я сменим. Ние не че не можем, ние жените сме много силни и можем много неща. Но истината, скъпи мои, не е в това какво можем, а в това да останем в женската си енергия, защото ние можем да си сменим кружката, но повярвайте ми, че когато мъжете ви се приберат от работа и те го извършат вместо вас, нали, ако сте истински мъже, не палячовци, нали, и го извършват вместо вас, това означава, че те ще се чувстват мъжете в къщата, че са направили мъжка работа, че са свършили мъжка работа. Защото не мисля, че да сменяме кружки, примерно, е женска работа. Дадах ви пример с това просто да разберете колко често ние взимаме мъжките задължения, примерно, върху нашите гърбове. Предположение, че можем да се останем в женската енергия, да изчакаме мъжа ни да се прибере от работа и да смени кружката. Но не, ние избираме да напуснем нашата женска енергия и да се направим на по-големи мъже. Когато покажете на един мъж, че вие можете да правите всичко без него, и неговата мъжка сила губи смисъл. И следващия път, преди да смените кружката, се замислете. И си задайте въпроса. Аз мога да сменя тая кружка. Но защо пък да не остана нежна и красива? Ами да я смени мъжа ми. Защото това е мъжка работа. И повярвайте ми, когато убиете това мъжкото в него веднъж, повече няма да може да се чувствате така, както преди. Мъжът се привързва чрез инвестиция. Инвестиция във време, чувства, мисли и емоции към една жена. Колкото повече инвестира в това, толкова по-силна става емоцията му и чувствата му към тази жена. И това, което искам да ви кажа на последно място е: кралицата никога не гони. Тя избира. А мъжът винаги цени това, което трябва да спечели. Надявам се клипът ми да ви е харесал.